Ето го и него. Оставяне сам играч, стреля с глава по край вратата. Това бе много добър шанс за Локомотив София. Ето момента, в който Том успя да се откъсне от Тодор Янчев, да центрира и да намери Бранимир Костадинов. Малко повече точност за човека с номер 70 на гърба си и това щеше да бъде 2 на 2. Заспа отбраната на Славия и Локомотив определено създава добри впечатления от подхода си през второто по време. Вече 2-3 чисти положения за целия матч, като добавим и градата на Писаров. Отвори се много този матч. Сега Славия атакува отляво. Това може да бъде опасно. Малко преди топката да стигне до Невеш, бе избита. Сега удар от движение в страни от вратата на Митрев, който не мръдна. Може би видя, че Тодор Янчев няма да оцели вратата и затова толкова спокойно реагира вратаря на Локомотив София. Да видим от друг ъгъл. Ударът десния крак на Тодор Янчев не бе чак толкова далеч от целта и струва ми се, че Божидар Митрев пак не беше подготвен. Ако топката бе попаднала в ъгъл, той просто щеше да изгледа и след това да извади от вратата си. Получава се изключително качествен матч на стадион Славия в столичния квартал Овча купел между бели и червено-черни, особено през второто по време. Отново има нарушение. Нищо чудно и тук да видим жълт картон. Да, той е в ръката на Цветан Кръстев. Получава го Азрат Махамад. Тактически фал в центъра на терена, за да бъде прекъсната атаката на Славия. Как с самото поемане Тодор Янчев спечели предимство пред Азрат Махамад. Тъмнокожия футболист го задържа с ръце. Тодор Янчев не бърза. Подава към Виктор Генев. Генев трябва да внимава, беше натиснат. Справя се с положението. Но пресата на Локомотив свърши работа. И тук трябва да чуем съдийски сигнал. Цветан Кръстев е близо до положението. Отсъжда фал за Локо София. Отново как Крумби Бишков беше задържан от Виктор Генев. Защо действаше по този начин бранителя, при положение, че Шалаев бе близо до него, а привържениците на Локомотив София се опитват да надъхат още повече футболистите на Стефан Генов. Ето го центрирането на Том. Двама непокрити играчи в червено-черно, струва ми се, попречиха си. Ядосва се Маркиньос. Усети, че е в прекрасна позиция. Румен Трифонов изчаква подкрепа. Получи я в лицето на Маркиньос. Той се опитва да върне малко по-назад. Много игра с ръка тук на Радослав Димитров и това е нарушение за Локомотив София. Много станаха тези статични положения за железничарите. Славия изобщо не се притеснява да върши фалове и да дава възможност за подобни центрирания. Ето как Маркиньос се опита да играе с едно докосване и да върне към Бранко Костадинов. Радослав Димитров беше на пътя на топката, не успя с тяло да я избие леко. Повдигна ръката си и това е фал за Локо София. Изпълнен към далечната града Фалцово. Георги Петков без проблеми улавя топката. Ще опита да даде начало на контрадействие за своите. Подхлъзна се в момента, в който се опита да ритне топката към централната линия и я извади директно в тъч за Локомотив. Сериозен натиск за червено-черните. 10 минути от началото на второто по време. Те свършиха нещо много важно в психологически план. Отърсиха се от притеснението от двуголовия си дефицит в резултата и от началото на втората част са много по-активни. Анджелович към Бранеков. Той ще върне най-вероятно за Митрев. Сега двамата централни защитници ще изтеглят доста по-широко. А Божидар Митрев решава да не комбинира с бранители пред себе си. Намира Искрен Писаров. През Дилгеров топката е пратена до Бибишков. Загубена от Локомотив. Диего Невеш има подкрепа на Галин Иванов в дясно. Търси точно играча с номер 33. Галин Иванов стреля в страни от вратата. Славия можеше тук отново да поведе с 2 гола разлика. Няма корнер за белите, независимо от претенциите на Галин Иванов. Галин Иванов има много тежък удар. От началото на сезона обаче много рядко го използва. Винаги търси центрирания или комбинации. Като че ли тук може и да има право за тези претенции. Не се видя добре дали топката мина и през кръка на бранител. Това вече е в историята, защото Бибишков отново гардира. Маркиньос
Опитва бързо да изведе съотборник. След това пада пред наказателното поле и се ядосва, че не получава картон. Цветан Кръстев че не получава нарушение. Кръстев е категоричен, че тук нарушение няма. И играта продължава. Шалаев към Фернандо да Силва. Много повече скорост в играта през второто по време. Фернандо да Силва подава в дясно. Тук ще има центриране на Шалаев. Скача високо Невеш, но остава под топката, която с глава е върнена до Божидар Митрев. Хубаво е, че се отвориха двата отбора, започнаха да се атакуват по-директно. Това значи, разбира се, и покачване на темпото на игра. Ранджелович към Бранеков. Ще се малко по-назад Азрат Махамад, за да изнесе. Не мина неговото подаване и Славия контратакува. Азрат Махамад обаче поправя грешката си. Вдясно, където е Александър Дилгеров. Лошо подаване за Искрен Писаров. Димо Атанасов за малко само да си създаде главоболия. Можа обаче Писаров да му отнеме. Шалаев. Локомотив София ще се опита да изравни резултата. Ще се изтеглят малко по-напред и бранителите в червено-черно, но Славия е опасна на контратака. Виждате, добро нападение по левия фланг. Върната е топката назад. Пада играч в бяло в наказателното поле. Много неприятен сблъсък се получи, дано няма нещо сериозно. Ще се наложи май медицинските щабове на двата състава да влизат на терена. Единият потърпев ще е Галин Иванов. На другия, струва ми се, Том. Двамата футболисти с номер 33 подходиха едновременно за тази топка. Да видим кой игра с нея. Струва ми се, че Том успя да я чукне точно преди Галин Иванов да нанесе удара. Точно така. Още едно повторение. Том играе с топката, а след това и подхода на Румен Трифонов направи така, че нямаше място за Галин Иванов да мине оттам. Стигна се до падане на Галин Иванов, но Цветан Кръстев остави играта да продължи. Хубаво е, че няма проблеми за двамата футболисти с номер 33. Играта бързо е подновена. Едно от нещата, които пречеше на темпото на игра през първото по време, бяха и честите спирания за медицинска помощ. През второто няма такива. Асен Букарев ще прави първа смяна. Атанас Курдов е готов да влезе в игра. Време е Наско Курдов да покаже своя футболен потенциал. Много пътешества из страната и извън нея да търси късмета си. Все още обаче не успява да се установи никъде и да покаже постоянство в изявите си. Сега Славия атакува опасно чрез Галин Иванов. Галин Иванов подава още наляво. Тук ще има центриране по земя. Топката е избита точно преди да бъде засечена от Шалаев. Това ще бъде корнер за Славия. Белите отговориха на натиска на Локомотив и не създадоха две хубави атаки. Шалаев може би щеше да отбележи. Наистина това бе много чисто положение за Славия. Шпагата на Ранджелович, струва ми се оказа най-важното тук. Корнер за белите. Петима в наказателното поле. Късо изпълнение. Милен Василев през Янчев. Сега Василев вече ще центрира. Прави го обаче балонно към далечната града. Получи се идеята му и Галин Иванов може да измисли нещо интересно. Не, срещу себе си има Бранеков, който играе стабилно. Всъщност от близкия план видяхме Иви Бишков да помага на отбраната, но Сашо Бранеков бе човека, който изчисти в нов корнер. Преди него обаче смяна при белите. Атанас Курдов ще се появи на терена. Неубедително представяне в матча срещу Нефтохимик, когато започна в титулярния състав. Сега влиза на смяна вместо футболистът с номер 4 Милен Василев. Стараше се да бъде активен през първото по време Милен Василев. През втората част се загуби и смяната е напълно логична. Има поглед Асен Букарев. Под аплодисментите на белите фенове Милен Василев отстъпва мястото си на Атанас Курдов. Влиза с усмивка на лице. Видим дали ще е положително представянето му. Смяната на Локомотив ще бъде извършена при следващото прекъсване на играта. Първо да проследим корнера. Ето го центрирането от ъгловия удар. Няколко футболисти се разминаха с топката. Оказва се, че има нарушение в атака. Държи се за главата Азрат Махамад. Явно е получил болезнен удар. Дали няма и кръв по главата му. Ето още веднъж. Много лошо беше закачен с бутоните.
се стигне до тази топка футболиста на Славия. Вместо това удари Азрат Махамата. Митко Илиев с номер 14 ще трябва да направи така, че Локомотив София да изравни. Азрат Махамат е заменения футболист. Халф за нападател. Красноречива смяна на Стефан Генов. Димитър Илиев ще застане до Крумби Бишков, макар че в някои срещи на Локомотив Митко Илиев беше използван и като халф. Едва ли в този матч ще го видим в средата на терена. Да, трябва да кажем няколко думи за това как ще изглеждат поне в следващите няколко минути двата отбора след двете смени. Излизането на Милен Василев значи, че Фернандо да Силва най-вероятно ще вземе единия фланг. Заедно с Галин Иванов ще действат по крилата, а Курдов ще партнира на Невеш в предни позиции. Нищо чудно бразилеца да се върне назад, а Курдов да е типичен таран за Славия. За Локомотив ще бъде любопитно, защото Димитър Илиев взема малко по-назад позиция зад Бибишков. Няма обаче втори типичен дефанзивен халф до Том, а Славия атакува сега точно през центъра. Справя се Том, отнема топката и пуска пас за Маркиньос в предни позиции. Маркиньос овладява. След две докосвания пробва удар директно към вратата на Георги Петков. Топката тупна на метър два пред Гошо Петков, но той успя да я улови. Усети Маркиньос, че няма кой знае какви варианти за развитие на тази атака. Игра сам. Радослав Димитров не направи кой знае какво, за да му попречи. А сега Курдов може да вкара първия си гол като футболист на Славия. 3-1 за белите в 63-та минута. Славия отново води с 2 гола. Размяната на положение пред двете врати продължава, а белите успяват да се възползват от това, като бележат първият. Атанас Курдов най-накрая бележи 63-та минута. 3-1 за Славия. Имаше нужда от този гол Атанас Курдов, за да започне наново на чисто да възроди кариерата си. Юношата на Левски. Знаете, той беше част от Байер Леверкузен. Не можа да се наложи в този отбор. Никаква засада няма. Отново подаване през центъра. Закъснял шпагат на Ранджелович. Бранеков също положи усилия за да спре. Атанас Курдов не можа да го направи. Чудесно извеждащо подаване. И точен завършващ удар на Атанас Курдов. Плонжа на Божидар Митрев също не помогна. Славия повежда на Локомотив София с 3-1, 64-та минута. Наско Курдов се отблагодарява за гласуваното му доверие. Ако не се лъжа, с първото си докосване до топката. Прави резултата 3-1. Точно това, което стана дума преди малко. Курдов застана на върха на атаката. Диего Невеш се дръпна малко зад него. Комбинация точно между двамата осигури трети гол за Стен Букарев и неговия Славия. Това би трябвало да поуспокои малко белите. Друг е въпросът, че всеки път, когато те се успокоят с малко повече небрежност, започват да допускат положение пред вратата си. Видяхте преди малко, поне за мен имаше нарушение срещу Бранимир Костадинов при битката за една висока топка. Спряне временно играта, за да се окаже медицинска помощ на Костадинов. А Локомотив може много да се ядоса за това, че при 2-1 допусна след една-две хубави атаки много директни нападения на Славия през центъра. Атаки през Галин Иванов, през Невеш. Виждаме тук и още веднъж закъснелите действия на Ранджелович. Толкова се забави неговия шпагат, че Бранеков също увисна заради това и не успя да противодейства. Това е момента, в който най-вероятно Атанас Курдов е казал едно голямо благодаря на Асен Букарев. 65 минути от началото на двубоя. Има някаква тенденция сред българските футболисти всеки път, когато бъдат показани в близък план, да се изплюват звучно на терена, а Божидар Митрев току-що просто запази тенденцията. Локомотив сега фейрплей, въпреки че изостава с 2 гола, връща топката на Славия. Все още има достатъчно време в този матч, който двата отбора, особено през второто по време, лесно стигат до положения. Да видим и повече интрига. 2 гола не са незаличим пасив за Локомотив. Въпросът е обаче, че железничарите не изглеждат стабилни в отбрана, нещо, което притесняваше Стефан Генов. Локомотив допуска гол във всеки матч от началото на сезона. А в този двубой поставя антирекорд, допускайки цели 3. В първия кръг допусна 2 от Пирин Гоце Делчев, 2 след това от Литекс, 2 от Любимец. Сега на път да допусне и 4-ти от Славия. Ако Наско Курдов бе видял по-бързо, че Галин Иванов е абсолютно сам вдясно от него. Имаше пак и дежурните претенции за игра с ръка. А Локомотив е на път да се самоубие с тези елементарни грешки в центъра при изнасянето на топката.
Янчев на няколко пъти бе човека, който отнема топката от съперника и дава началото на атаките. Ето как Курдов опита да чукне топката вдясно от себе си. Топката намери Румен Трифонов в зона точно между лявата му ръка и може би хълбока. От близка дистанция топката бе пратена в ръката и може би това бе причината за мълчанието на Цветан Кръстев. И няма какво да направи от толкова близка дистанция Румен Трифонов, няма как толкова бързо да реагира, така че и тук главният съдия бе прав. Славия отново атакува. Поуспокоиха се белите, след като вече имат предимство с 2 гола. Възстановиха го. Изстрел от малък ъгъл. Може би по-добрият вариант беше комбинация. Двама непокрити футболисти, един от тях Атанас Курдов. Чакаше пас на точката за изпълнение на Дуспа. Много подвижни са и Невеш и Атанас Курдов. Сменят позициите си. Видяхте преди малко Невеш на върха на атаката. Зад него Курдов. Комична изява на Шалаев. Все пак успява да се справи и връща назад към Георги Петков. Ето как отново проблеми в защитата на Локомотив София. Не е стабилен Александър Бранеков. Прибира се на време обаче Дилгеров, за да върне към Божидар Митрев. Това, за което Деян ви спомена, е самата истина. Локо София не е стабилен в защита. Да пукна това, което показваха Ранджелович и Бранеков в подготовката. Удар от малък ъгъл и отново топката не е във вратата. Излиза в аут. Добре се измъкна Фернандо. Той реализира във вратата на Нефтохимик за равенството 1-1 в предишния кръг. Вижте колко добре се освободи. Но не можа да свие топката и да я изпрати в далечния ъгъл на вратата, пазена от Божидар Митрев. Наистина не знам какво се случва с защитата на Локомотив София. Бранеков не е особено сигурен. Ранджелович също закъсня с намесите на няколко пъти, а Дилгеров и Трифонов през второто по време особено се пропукват твърде често на фланговете. Преди малко Трифонов беше на десния фланг. Изобщо пълен хаос в защитата на червено-черните. Няма как отбор да играе с самочувствие в преден план, да гради атаки, когато не се чувства сигурен в защита. И въпреки това ще опитат отново футболистите на Стефан Генов атака. Писаров беше надигран. Тодор Янчев в центъра. Този път решава да забави малко темпото, да подаде вляво от себе си. И така белите отново трайно владеят. Това са минутите, в които Локомотив трябва да покаже характер и да не пада духом, защото все още има надежда за червено-черните. Маркиньос в центъра. Подава вдясно към Писаров. Може да играе 1-1. Бързо обаче спаса Писаров. Топката стига до наказателното поле. Там Бранимир Костадинов не запази равновесие и се строполи на тревата, вместо да се опита да овладее тази топка. Ето го извеждащия пас на Искрен Писаров. Никаква засада и тук. Чудесна работа в днешния добой на асистент реферите до този момент. Нямат грешно отсъждане. Славия се опитва да атакува доста често, независимо от това, че води с 2 гола. Това беше големия проблем на Асен Букарев. Футболистите му не бележиха до преди седмица. Първия гол бе дело на Фернандо срещу Нефтохимик преди 1-1. Сега в петия кръг цели 3 попадения и повод за оптимизъм на Овче Купел. Сега ясно е, че Локомотив София спечели срещу Славия в края на миналия сезон, когато имаше най-много нужда за оцеляването си. Сега при една евентуална победа на Славия, първа за сезона, също много важна за белите, ще има и хора, които ще се усъмнят в много неща при срещата между тези два тима. Хубаво обаче тези неща да се говорят след края на двобоя, тъй като има още 20 минути, в които Славия и Локомотив да довършат първия двобой от петия кръг. Янчев прави поредния си стабилен матч за белите. В подобни моменти, когато види, че имат по-добра позиция, да задържи топката в себе си и да спечели фаул за своите. И статистиката показва, че Славия е по-активният отбор от двата, макар в големи периоди от двобоя да имаше игрови ситуации, които подсказваха, че Локомотив може да спечели точки тук. Те бяха по-скоро епизодични. Славия създаде повечето интересни атаки и показа малко повече футбол в рамките на 70 минути. Устрема на Локомотив София в началото на второто полувреме беше спрян. Добре играха някъде около 10 минути железничарите, след което Славия отново се активизира. Падна гола на Атанас Курдов и сега белите вървят уверено към успеха. Естествено, до края на матча има достатъчно време
А Стефан Генов ще извърши още една смяна. Александър Бранеков явно не е в състояние да довърши двубоя. Споменахме ви за него, че той имаше една контузия в ахилеса. Сега е заменен от футболистът с номер 21 Даниел Гаджев. Даниел Гаджев е дефанзивен халф, може би Локомотив София ще заиграе с трима в защита. Яна Чинкова отново в близък план. Да видим как ще се преустрои схемата на игра червено-черните след извършената смяна. Бранимир Костадинов оставя на Румен Трифонов да хвърли. Отново Трифонов. Измъква се. Затворене от втори човек. Свърши добра работа Радослав Димитров. Претендира Румен Трифонов, че точно десния бек на Славия е докоснал последен топката. Цветан Кръстев обаче му подсказва, че няма да толерира подобни действия. А смяна ще се извърши в отбора на Славия. Диего Невеш ще излезе вместо него с номер 26 Богомил Христов. Свърши своята работа Диего Невеш с извеждащия пас към Наско Куртов за третия гол на белите. Тодор Янчев отново се бори. Всяко едно единоборство, за всяка една топка Тодор Янчев влиза смело. Изчерпаема енергия и желание за игра има Тодор Янчев. И въпреки напредналата си футболна възраст, той остава изключително ценен за Асен Бокарев. Поредното спречкване и поредния картон в ръката на Цветан Кръстев. Колкото и да негодува, Галин Иванов е санкциониран. Още веднъж въобще не можа да играе с топката. Нарушение отзад. Нарисуван жълт картон, както се казва. Гледа часовника си Асен Бокарев. Естествено, той иска само едно. Ако може в този момент Цветан Кръстев да даде края на матча, за да може Славия да запише първа победа от началото на сезона. Сега обаче Локомотив атакува. Румен Трифонов центрира с левия крак. Там няма негов съотборник и отбраната в бяло се справя. Отново условия за контрадействия. Локомотив се връща сравнително бързо в своята половина. А тази топка няма да бъде догонена от Танас Куртов. Маркиньос вместо това я праща далеч от вратата на Божидар Митрев. Няколко думи за човека с номер 26 в състава на Славия, който току-що се появи на терена, Богомил Христов. Това момче полузащитник като позиция. Сега очакваше пас от Фернандо. Вместо това той комбинира с Курдов. Курдов може да разтегли играта още по-надясно за Галин Иванов. Галин Иванов опитва техничен прехвърлящ удар. Не успява да вкара. Но добър замисъл на Галин Иванов, който при 2 гола аванс за Славия може да пробва такива неща. Божидар Митрев нямаше да успее да спаси тази топка, ако удара на Галин Иванов бе с една идея по-точен. Нарушение за Локомотив. Все по-малко време за червено-черните до края на двубоя. Малко повече от 15 минути, може би. Писаров връща назад. Границата на наказателното поле. Бранимир Костадинов не успява да овладее топката и Димо Атанасов ще се опита да спечели тъч. Точно това и се случи. Богомил Христов, който току-що се появи на терена, прекара известно време в школата на Славия. Преди това част от формациите на Столичния Септември. След силни изяви в един момент той реши да търси късмета си в ЦСК. Там също игра при юношите, остави много добри впечатления също. Беше част от мъжкия отбор на червените през миналия сезон, но след странното лято на Българска армия се оказа ненужен и се завърна в Славия. Днес получава шанс да доиграе матча за белите. Мястото на Диего Невеш, човек, който игра на ниво днес, може би позитивен матч и за двамата бразилци в състава на Асен Бокарев на фона на безличната им игра в предишните срещи. Топката е в наказателното поле. Бибишков опитва да стреля след рикошет. Отново Локомотив владее. Трифонов
Центрира Румен Трифонов. След това Бишков играе с глава. Претенции за игра с ръка. Няма такова отсъждане. След това по-остро влизане. Цветан Кръстев го подминава. Но пък Славия не се възползва от шанса си за контратака. Доста двуострен двубой през второто по време. Обърнахме ви внимание за това, но от това за сега печеливш се оказа отбора на Славия. Фернандо. Между двама не успя да спечели нарушение, поне така ми се стори в първия момент. Точно така, тъч за Локо София. Маркиньос. Излишно задържа топката Маркиньос и я загубят. На нас Курдов му е отне. Много хитро се едно докосане, опитва да атака отдясно за Галин Иванов. Галин Иванов запази баланс, срещу себе си има Румен Трифонов. Галин Иванов владее все още. Малко силен пас разкара Фернандо, но атаката продължава да е за белите. Да, когато те водят с 3 на 1, могат да си позволят тук да задържат малко по-дълго топката. Че се развива в прекрасно русло за отбора на Славия. Солидна преднина в резултата. Аванс от 2 гола. Сега постепенна атака отляво. Могат да разиграват така колкото си искат футболистите на Асен Букарев, при положение, че не са пресирани. Стефан Генов ще извърши третата си и последна смяна в матча. Илян Колев ще се появи на терена. Това е един много интересен футболист. Ще ви дам информация за него след малко, защото сега Славия отново атакува. Удар право в ръцете на Божидар Митрев. Имаше късмет вратаря на Локо София, че топката попада в обсега му. Но отново Славия е напред. Беше дръпнат за фанелката. Футболист в бяло, хубав авантаж пуска Цветан Кръстев. Отново пробива на Радослав Димитров и негови удар. Няма време за повторение обаче, защото Славия пропуска златен шанс да сложи точка на спора, да реши всичко в двубоя. Изстрела на Фернандо минава в страни от дясната града на Божидар Митрев. Ето я смяната. Искрен Писаров отстъпва на Дилян Колев. Един футболист, който беше привлечен преди началото на сезона. Юноша на Литекс по една или друга причина не успява да се наложи в първия отбор на оранжевите и търси късмета си в чужбина, преди да се завърне в Локомотив София. Хареса си го преди време Емил Велев. Да видим как ще се представи под ръководството на Стефан Генов сега. Има проблеми за Фернандо. Медицинския щаб на Славия вече е на игралното поле. Явно контузия в адукторите е получил. Дали не става въпрос